Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще правим тунинг предизвикателство. Нещо, което искате от доста дълго време, а ние скоро не го бяхме правили. Така че преди да започнем, ако искате още тунинг предизвикателства, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZONBG. И да не забравите, че тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Монстър, какво ти предлагав пак? Да ми простре дрехите. Аз казвам не. А ти сам не можеш да достигнеш простора, що да не ги простреш? Не, мога, просто не мога да го направя. Ами, добре, ти ще си кътваш там звуците от простора. А, кой казва, че ще ги кътвам? Добре, аз ще мълча, за да съм сигурен, че няма да получиш контент тогава. Оу! Не! One Mississippi, two Mississippi, three Mississippi. Е, подмира го. За малко. Чипове. Няма лошо. Това, for free. По-скоро тениска да бях створил. А, монстъре! О! Аз съм трети за щастие, давай. Ей, та значи... тука жена ми прилича на тебе как си надигаш бирата. Давай. Чакай малко. Помниш ли, че има един твой клип как кръпваш? Помниш ли, че имаш, че има един твой клип как кръпваш нещо и пиеш бира? А, първо, махни го, изтри го веднага. Не помня къде е. А, така, да, но си го изтрил. Не съм го, някъде е. Ах, ти... Няма да е кола. Няма да е. Не, че ще кола, ще кола. Дрехи. Ще е мистери кола. От мистери ще взема. Okay. Фак! А! Чепове. Ай, коце, какви са тия лилави неща, бе? Опи се ми да имам чипове, не ми трябва тия бокуци. Коце, какво ти е, милка ли си? Да. Така. Айде на колата! Така. Там ще е ретворка от карабина. Уно! Дос! Трес! Няма да е кола. Ще е мистери. Ролплей! В 20.00 започваме с ролплея, ясно. Васе, аз тебе не съм те виждал никога на това колело да получаваш друго освен RP. Как? Печелил съм много пъти кола. И така не се получава нищо. Ролплея? На най-хубавото! Честито ти отстъпка в китайския. Не. Да! Опа! Каква клас си харесва? Няма ти кажа. Е, стигате! Не! Парите ми! Айде, пристигна кулата. Кулата пристигна. И някой викна... Коце! На вас ку мизерници. Оле, какво му е на това? Защо е толкова? Съжалявам да се живеем в тежки времена. Айде, съдай ви чакам, човек. Човек, ама аз так му си поръчах колата и той дойде да ме боцна. Ами хора, това са колите преди тунинга, може да ги огледате. А, аз на монстъра колата я местя пеша. Тя е толкова слека, че... Виждам кой искаш да направи. Фак, нямам ускорение, брат, иска да те бейтна. Е, аз как да те завъртя и да не влезеш, ама не се получи. Ей, че тя така колата щупена е по-добре от... По принцип, аз 175. Монстъра плати повече от мен. Лимо. Започвам отзад напред. Хромови или не хромови? Не, няма да бъдат хромови. Чудя се между 5, той тези за 5, ама... Обаче всеки мълчи в момента. Добре, слагаме това аз.
Е, че много ясно, че всеки ще мълчи. Мамай. Любимото, разбрах как ще направя. Изи. Бум. Ооо! Слагам. Какво му става на тоя, бе? А, не е заключено ми, как нещо го отключу, бе? Слагаме турбото. Трансмисия състезателна. Окачването ще го сваним. Ето това изглежда много яко. За момента така ще го оставя, пък ще реша по-натам. Очите ме болят от това, което виждам. Ай. Майко, поправя по дяволите. Абе, това нещо няма ли секъндари цвят? Ей, така ще бъде. Ако няма втори цвят, но по принцип тук не ми излиза, така че... Нямам никаква идея. Очаквах да има. О, той има ливари! Ясно защо няма. Я чакайте малко. Ето на това се надявах. Въй! Хо-хо! Добре, това е бомба. Мале, ще има тежка изненада. Какво? Към някакви хентай ли ще слагаш? О, не, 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 не. Ще разберете. Фронт бъмпър. Това ще се върна малко по-късно да го видя. Армор. Добре. А защо има фронта, няма заден бъмпър, интересно. Така, тук текста се изрязва. Ето така ще стане май най-добре. Червено ще го оставя. Въпреки, че доста червени коли имам, просто няма как да не го оставя червено. Еми, аз съм готов. Добре. Аз съм почти. Звяра излиза. Звяра вече е навън. А, не! Умирам! Монстъра се спечели! Не! Каква е тази твоите кочина, брат? Коце, давай започвам от твоята. Какъв сив цвят, всъщност. Това се отваряй. С този декал. И така, Коце мобила, двигателя, уж работи, ама като гледам не съвсем. Така, вътре какво имаме? Като гледам, долу стелките за краката са по-удобни от седалките. Дай да ги мърдаме напред колите. Сложим някакъв тумбест, дето да се клати. Вместо багажник имаме уредба отзад. Така. А, много интересен факт за колата на Коцето. Няма педали. Интересно, Коце, как даваш газ? То защо не върви? Ето. Добре, добре, видяхме. Не става тая кола. Маха я. Да я няма. Ей, yeah. Тъп, по моята има педали, ужас. Стой, предполагам и моята има педали. Има хубаво ливери. Има много хубаво ливери. Много на различните канали хората по такъв начин ще се гласуват. Така, отваряме всичко на моята. Капака не се отваря. Това е на коцака, нали? Да, първо, чиното е на коцака. Така, вътре какво имаме? Ръчна скоростна кутия и три педала, защото понякога липсва някой, колата е супер. Всичко е точно и това е, нищо особено. Ти да мълчиш, така. Време за женския мобил на господин Монстъра. Ох! Ами же, да мълчиш, бе. Опа! О, Васе, погледни го сега отпреде, като фармата съм... Прилича на богомолка! Нали? На моята ниска да се затворят два. Аааа! Какво направи, бе? Не знам, ти му отнесе свиня. Аз те отнесах. Гледай, сега се изключи всичко. Защо не си затвори вратата? Бачи, че я щупа вратата. Ама бъгна! Имаме типично женски автомобил, целия в розово. Я да видя, трите педала ли са вътре? И трите педала са вътре.
Абе, чай, бе, затвори си вратата, бе! Абе! Както казах, имаме резервна туба за гориво, защото това нещо не се знае кога ще му изпадне резервуара. Имаме сърф, защото по-скоро ще се придвижа по вода, а не по пътя. Турбо, отвари твоята. Ритня още веднъж. Лелелут е тука! А? Така. Отвътре твоята изглежда най-готино. Имаме roll cage. Спортна е като цяло. Педали дали има, дали няма. Виждам нещо, ама има, има. Има три педала. Багажник няма. Намерихме къде е педала. Напречно разположен. Двигателя! Турбо! 2.624, окей. Джантите ме кефят. Готини коли. Еми, остана само хората да гласуват, като линк за гласуването ще има долу в описанието, разбира се. Ау! Ма това по-скоро японско... И за това този автомобил съм го кръстил японска пролет. Ма японците, те сега ли празнуват? Не. Защото... Не, тогава защо, защо японски декал си сложил? Японска пролет. Е, те не празнуват в момента. Не, това е пролет. Окей. Okay. И ме тресва един мизерник отстрани. Аз съм таен агент. Под прикритие. Ами до тук ще приключваме с Туник предизвикателството. Всичко вече зависи изцяло от вас. Не искам да гласувате за мен, защото канал е мой и клипът е качен от мен. И тук аз съм за монстъра да спечели, така че може да го уважите и да гласувате за него, защото не смятам, че която и да било друга кола би трябвало да се доближи до първото място. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутонеца, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!